Цените на шофьорските курсове в Русе бяха вдигнати през април с покачването на минималната заплата и рязкото поскъпване на горивата. Ще се опитаме целия летен сезон да задържим тези цени по ред причини. Първо, много хора се връщат лятото в града и опитват се тук да се изкарат курсовете. Освен това, конкуренцията е наистина голяма в нашия град и всяко дигане на цени на определени фирми прави отлив от тази фирма и съответно от хората търсят там, където е най-евтино. Идеята е летния сезон да задържим цените и ако има някакви драстични скокове в горивата, през септември-октомври да вече актуализираме към съответната икономическа ситуация. Шофьорските курсове в Русе струват между 800 и 900 лева. Може да се приеме, че е нормална, може да се приеме, че е леко ниска и че част от печалбата се стопява, но при всички случаи покрива разходите, така да го кажем. А относно печалбата, всяка фирма може да се определя различен процент печалба. При по-ниска цена той е по-нисък, но пък има съответно по-голям оборот. Други колеги разчитат на по-малък оборот, но на по-висок процент единична печалба от курсист. Според Румен Христов, няма как по-високата цена на курсовете да доведе автоматично и до по-добро качество на услугата. Аз имам в моята фирма трима инструктори с три различни нива на качество на обучение при една и съща цена на курса. Просто всеки инструктор е с различни личностни качества, с различен подход към курсистите. Има инструктори, които постоянно го търсят да обучава. Имам инструктор, който почти няма курсист. Точно заради това, че при една и съща цена, при едни и същи условия, с абсолютно едни и същи автомобили, нашите са абсолютно еднакви, купени са заедно, с една и съща теория, в един и същи учебен център, качеството ни е различно. Като дългогодишен инструктор, Румен Христов е на мнение, че за да бъде качествено обучението, курсистите трябва да го изискват, а не просто да чакат да мине определения брой часове. За мен всеки човек трябва да кара толкова, колкото му е необходимо, а не толкова, колкото е разписано в нормативен документ. За съжаление, за момента работим по тая схема. Толкова, колкото са разписани в нормативния документ и много трудно можем да накараме курсистите да заплатят допълнителни часове. Според Румен Христов, цената на курсовете се регулира от пазара, затова няма риск да се разрасне бизнеса с фалшиви шофьорски книжки.